Живяла е една принцеса с коси от злато и сини очи. Тя имала сърце богато и безброй добри слуги. Веднъж когато си стояла зор към кръглата луна, измолила си от Бог съдбата през бъдещето да премине тя. Когато в полунощ стрелките целунали се в захлас, пристигнал дух с вълшебна сила, желанията изпълнявам аз. Девойката погледнала кристала, докоснала вълшебното кълбо и трепетно изписала година, държава, град и общество. Духът прегърнал той момиче и литнал смело тъмнина. Принцесата била наблизо до магията на умните петна. Летяла дълго и без думи, та странна двойка от съдби. Пристигнали в царството България и град облян от светлини. Наблизо се усещали вълните, люлеещи се в ласкаво море. Духът обаче приземил се в пространството на един поет, а той в ръце държал китара. Помислил си, че гледа филм, усмихнал се и гостите поканил, дори през пет се поклонил. Духът разбрал, че е свободен, политнал сладостна тъга, а златокосата принцеса на музиканта станала жена. Духът разбрал, че е свободен, политнал сладостна тъга, а златокосата принцеса на музиканта станала жена.